Ето как да спонсорираме пост за iOS в 9 бързи стъпки. Първо натиснете Share, след това Promote. Сега е момента да изберем цел на кампанията. След това трябва да изберем желаната аудитория. Мъже, жени, както и възрастовата група. Може да изберем няколко възрастови групи. След това избираме интересите, които смятаме, че са подходящи за нашата аудитория. Следваща стъпка е да изберем бюджет на кампанията. Дневен бюджет на кампанията. В стъпка 8 избираме продължителност на кампанията и задължително трябва да се съгласим с условията на TikTok. Това е, готови сте! А ако ви се струва сложно или имате някакви въпроси, ние сме тук, за да ви помогнем.